Is there any chance back then when you here with Ivan Kolev in the national team to naturalize player, or is there any talk about it with the PSSE? Имаше такива вероятности и възможности, но самия Иван Колев, както каза, предпочитахме и вярвахме на местните играчи, колкото пък до мен лично беше много, много странно, защото аз с половината бях играл в Персиджа, след това им станах и треньор. Но най-вече ние вярвахме на местните играчи. И смятам, че всички ще се съгласят с това, че тогава имахме страхотни играчи като Бамбан Памукас, като Елия Бой, Буди Садурсонов, Боаса Лоса, Полнарио, Фирмано Тина. Still remember all the players. Yes. Нали, така че да не продължа, Рикардо Сампеси, мисля, че беше. Нали, всички бяха, въпреки че играеха в местното първенство, бяха страхотни играчи и оставиха добра следа след себе си в историята на индонезийския футбол. So, let's talk about 2007 Asian Cups. For my generation, that was probably one of the best tournament that Indonesian national team never play. Before we really to qualify for the Asian Cup. So, what do you remember about that tournament? Because Indonesia become one of the hosts, right? Yes, with Taiwan. Yeah. Помня, че организацията и подготовката за този турнир беше много добра и тогава PSSC отдели много внимание, много средства, нищо не ни липсваше, включително уважение, респект от ръководители, голям супорт от феновете. Ние изиграхме 3 много добри мача, успяхме да победиме Бахрейн. Много нещастно загубихме от Саудитска Арабия, колкото до Южна Корея. Загубихме само с 1-0, но се представихме също много добре. Южна Корея са един от топ отборите в региона. Но си спомням стадионите пълни, подкрепата от всички супер и дори президента на републиката Сусило Бамбанко Юдионо дойде, а пък и след матча последния с Южна Корея показа уважение и слезна дори на пистата и поздрави играчи и треньори, което така, нали, вдъхва респект и уважение и благодаря за това нещо. Yeah. Yeah, if at least we draw with Saudi, maybe we'll qualify, right? Yes, Yeah. absolutely. With the header in the injury time. Okay.